Здравейте отново! В това видео ще ви покажа как да си направим кошелек в VIPcoin Gold. Отиваме в браузъра и пишем VIPcoin Gold, тъй като аз често ходя там. Ето как ми излиза по подразбиране. Сега тук ми дава възможност да вляза в кабинет, ако имам регистриран, но ако нямам, тогава трябва да мина през меню за регистрираться или с десен бутон, превод на български, регистрирам. Тук е много важно да запомните, че връзката между всички системи е мобилният телефон. Затова въвеждам мобилния телефон. Въвеждам мобилния телефон и избирам месенджер, на който да ми бъде изпратен кодът. Натискам Viber и изпратете код. И сега чакам да ми дойде кода. Кодът идва моментално, така че ако има някакво забавене, може би ще трябва да повторите процедурата. Но докато ми дойде лично на мен кода, ще ви покажа къде в бизнес центъра ще вляза в профила на новия партньор и ще ви покажа къде в бизнес центъра е добре всички данни да бъдат попълнени. Ето, отивам тук в профил и ето тук мога да видя имейла и телефона, даже най-добре е ето по този начин да бъде копиран. Друго, което трябва да направите, е задължително с copy-paste да попълните телефона ето на тези три полета. Виждате как е описано, че важно изменението на този телефон може да доведе до ето на български език. Тоест, ако не са верни тези данни, може да доведе това, че да не получавате определени точки. Така че попълнете си на всички места. Тук надолу може да не попълвате данни. И другото, което е важно, трябва да попълните датата си на раждане. Тук излиза по някакъв странен начин. Това, което аз правя е, избирам годината, избирам месеца и деня. Виждате, че формата е малко обратно. И след това въвеждам просто годината. Ако не въведете датата, тук няма да се запазят промените. Това е изключително важно да го направите, защото след време може да се подключите към ето за програмата Web Wellness, за VIP, за VIPcoin и да не получавате информация там или да губите някакви точки. Затова го направете още в началото. Аз се връщам в VIPcoin Gold и сега ще въведа кода, който съм получил. Кодът ни вече е въведен и натискаме потвърдете. Следващата стъпка е да въведем електронна поща. Отново бизнес центъра ни е отворен. Взимаме си нашата поща, поставяме я тук. Тук телефонен номер на вашия препоръчител. Това трябва да бъде номера на спонсора, но съветвам ви да оставите това поле празно, за да може всичко да мине гладко. Случвало ми се да попълня номера и да имам проблеми, затова го оставам празно и няма никакъв проблем. Сега тук въвеждам парола, която ще използвам. Това, което трябва да знаете, че трябва да има поне една главна буква
и трябва да има накрая специален, не задължително да е накрая, но трябва да има и специален символ. Съответно повтаряте същото упражнение и на долния ред. Пак повтарям, трябва да има една главна буква, хубаво е да има и цифри и задължително специален символ, който да въведете. Специалните символи са въпросителен, маймунка, звездичка, процент и така нататък. Вие си изберете какво да бъде. Натискате регистра. Тук ни дава възможност да се запази в браузера. И влизаме вече в VIPCoin Gold. Сега ще направим някои настройки. Не се притеснявайте, ако ви изглежда по някакъв начин менюто страшно, притеснително. Натискам бутончето Генерирайте. И тук се генерират 3 ключа. Сега вие не ги виждате на екрана, поради простата причина, че все пак това е конфиденциална информация и някой може да злоупотреби. Но аз ви съветвам, а и по-нататък ще видите в препоръките на хората от VIPCoin Gold, че тези ключове някъде надежно да си ги съхраните. Може да си ги направите в някакъв файл. Примерно аз си ги съхранявам в Excel, в определен файл. И оттам по-лесно после ги копирам. Натискам ето това бутонче Copy. И сега последователно една след друга аз ще си ги копирам в моя Excelски файл. След като съм ги копирал, натискам бутона по-нататък. Ето тук отново излиза предупреждение. Внимание, запазете мнемоническата фраза на сигурно място, защото само с нейна помощ може да възстановите достъпа до акаунта си, ако загубите личния си ключ. Не ги губете ключовете и не ги споделяте с третите страни. Даваме нататък. Сега, създайте силна парола, за да генерирате файл за хранилище на ключове. Аз ви съветвам тази парола да е същата, която вие направихте малко по-рано със специалния символ. Ето и ни пише тук: изтеглете файла на хранилището на ключове на вашето устройство, след това може да потвърдите всички транзакции в мрежата. Запазване на ключ и виждате тук отдолу се изтегли този ключ. Сега аз ще отида и ще го съхраня на сигурно място на моя компютър, защото в определени ситуации той може да ми потрябва. Изчакайте ме само една секунда. Съхраних си ключа, така че можем да минем по-нататък. Сега тук трябва да попълним нашата мнемоническа фаза. Затова аз отивам и си я копирам от файла, в който съм си я съхранил. Въвел съм мнемоническата фраза, потвърждавам, че моята мнемоническа фраза, файлът на хранилището на ключови части и ключове са сигурно запазени. Натискам по-нататък. И тук ми дава възможност да наименувам името на портфейла. Няма голямо значение. Може да го кръстя кошелек, в случая ще го кръстя Маги и натискам Впиши се. Готово, всичко вече е направено, кошелека ми е готов, няма да давам други инструкции как се работи и какво се прави с него. Важното, че той е готов и от тук нататък ние ще можем спокойно да си купуваме акции, което ще разберете в следващото видео.